Добър вечер, скъпи зрители на Българска национална телевизия СКАТ и на седмичното експертно политическо предаване край Босфора, днес, 30 септември, понеделник. Преди да пристъпим към същността на първата и най-важна тема, която ще се ангажираме първата част на предаването, искам да направя, както винаги, едно въведение. Още на 20 ноември миналата година, т.е. стават вече почти една година, ние бяхме първи и единствени, които от ефира на телезия Скат информирахме нашите зрители за назряващия корупционен скандал между Турция и Съедините щати заради корупционните връзки на подчинение създадени от турски юридически и физически лица с кмета демократ на Нью-Йорк Ерик Адамс и неговото обкръжение, неговите сътрудници. Затова с удоволствие продължаваме след 11 месеца тази тема, която има ново развитие, очакваното развитие, в което главна роля, главно действащо лице е Федералното бюро за разследване, ФБР, контрразузнаването, което още тогава на 20 ноември споменах, че не случайно ФБР е ангажирано с събирането и представянето пред съда на доказателства и свидетелски показания. Тогава, ноември месец, турската страна си направи оглушки. Ни локяли, ни лук мирисали защото очакваха, че ще им се размине. Но не, не им се размина, а положението стана още много по-сериозно. Защо ли? Ами защото прокуратурата изготви обвинителния акт от 57 страници, който беше обнародван преди 4-5 дни. И бързо беше внесен в съда в Нью Йорк, федералния съд, и светкавично бързо започна съдебния процес. Поставете се на мястото на президента на една световна корумпирана държава Турция. Така я е наричат. После ще видим. Режисьора ще ни покаже документални. Кадри в подкрепа на това определение, че Ердоган е корупционер номер едно, както е била на времето Османската империя. Рушвечия световен номер едно. Това не са мои определения, а това са публикации на най-авторитетни печатни издания и констатации на водещи американски телевизии, като CNN, Sky News, CBS, ABS, Fox News и така нататък и така нататък. Да не говорим за Reuters, да не говорим за Associated Press. Ще помоля режисьора, имаме такава постройка в схемата, защото започнах с думите... Как бихте се чувствали, ако сте президент на посочена с пръст, като корупционер, номер едно в света, държава Турция? Поименно е цитирана навсякъде в съдебните документи. Той трябваше да бъде на 26, мисля, че или 27 четвъртък петък на тържествената официална вечеря на президента Байден, давана в чест на всички държавни и правителствени ръководители и техните делегации за участие в 79-та годишна сесия на Общото събрание на ООНЕ. Аз влизам в положението на Ердоган. Да седнеш там, сред стотици чуждестранни ръководители и всички да те гледат и да си шушукат, че ти си президент на държавата, която е корумпирала кмета на един от най-големите градове в света. Нью-Йорк. Ерик Адамс. И за това... Както е в него стил, не, не му се случва за първи или втори път, той си дигна чукалата и заедно с Баба Емине и цялата камарила, журналисти, съветници, консултанти, лекари, готвачи и така нататък спешно напуснаха скандалния турски дом Тюрк Еви. Търкиш хаус, близо до сградата на ОНЕ, където е вечерята, и спешно замина за летището. Виждате ги, драги зрители, позорно напускат турския дом, където е хотела на Ердоган, и заминават за летището. Избягаха за срамени, за червени, взеха ги на подбив, на присмех и какво ли не. Ако знаете какви коментари има в турските медии, дори проправителствените пудели са смутени. Но ако, повтарям пак на миналата година, когато започна разследването, турската страна си направи оглушки надявайки се бурята да отмине. Сега обаче на турски има една много хубава така поговорка. Хем сочу, хем гючлю. Хем виновен, а и отгоре на това нахален. На 27-ми, петък, Турското министерство на външните работи чрез своя официален говорител Нджу Кечели реше най-после да реагира, защото не можеше повече да се мълчи, когато Турция е посочена като държава световен корупционер. Хакан Фидан в същото време беше и той за сесията на ООН и мисля, че остана след като Ердоган и баба Емине си събраха багажите и спешно избягаха от Съединените щати. Заради позора, заради срама, заради това, че са посочени с пръст. Но чуйте добре буквално точния превод – на писменото изявление, декларация на Турското Министерство на външните работи за скандала в Нью Йорк. Относно опитите или усилията, въпрос на превод, да бъде свързано обвинението срещу кмета Ерик Адамс с турския дом и с официални Турски представители, длъжностни лица, Турското Министерство за външна работа е, е длъжно да обясни, че турските загранични представителства изпълняват своите задължения в съответствие или съгласно Виенската конвенция за дипломатическия персонал. Тук вмъквам просто едно пояснение. Тя е от 1961 година. Не може и дума да става за някаква наша турска намеса във вътрешните работи, на която и да е било държава по света. Кечели разпространи писмен отговор на Министерството във връзка с обвинението на Съедините щати, Американската федерална прокуратура срещу кмета на Нью Йорк, в което обвинение. Да, тук задръжте малко, докато още две изречения завършвам писменото изявление. По повод откриването на турския дом, и работата във всеите щати на турските дипломатически представителства. Ние продължаваме внимателно да следим юридическото развитие на процедурата и твърдо ще следи Турция как се спазват правата, гарантирани от Виенската конвенция. Последното изречение. Много раз... показателно. Те се страхуват от арести, драги зрители. Затова предупреждават, че ще следат как се спазват правата, гарантиращи нормалната работа на дипломатическите представителства в чужбина. Тук това е най-важното изречение. В момента виждате кадри, които сме ви показвали преди 10 месеца, на 20 ноември миналата година откриването на инкриминирания Търкиш хаус в Нью-Йорк, в който има зали, хотелски стаи, ресторанти, заседателни зали, спортни площадки и така нататък, и така нататък. Там отседне и Ердоган с по-голямата част от делегацията. Стоп! Стоп! Тази 41 годишна хубавица вляво на вашите екрани. А до нея с червената връзка, стройния изправен мъж, това е генералният консул на Турция в Нью Йорк, който е водещия офицер на Ей, този продажен, купен кмет, станал роб на Турция, агент на Турция. Тази дама, ето същата, е двойна гражданка. По рождение с азерски корени и турска гражданка в същото време, първи, първи старши съветник в общината на продажния кмет Ерик Адамс. Казва се Рена Абасова. Тя е сред първите, подложени на разпит от служителите на ФБР. Една от първите. Главен съветник, старши помощник, е и на тоя подкупен кмет, продажен кмет. Абасова, чуйте добре, е направила пълни самопризнания и е сключила споразумение с прокуратурата, че ще оказва пълно съдействие за разкриване на цялата истина около корумпирания си началник. Ей, това беше госпожа Абасова. Азерка и Туркиня едновременно. Разбира се, пуховете първи напускат потъващия кораб. Познато явление Същото става и с общината в Нью-Йорк и с кмета, неговите сътрудници. Повече от от тях, включително и главния юридически съветник, още преди 10 дена, когато пламна пожара, си подадоха оставките. Включително и директора на Нью-Йоркската полиция. Един изключително отговорен пост. Също така на 27 в петък федералният прокурор с фамилия Уиблиамс публикува така очаквания обвинителен акт от 57 страници. Където, драги зрители, аз съм го слушал директно с показа... Да, това са страници, копия от съдържанието на прокурорското обвинение, внесено в съда. Всяка трета дума е Турция, Истанбул, посолството... Ето го, да, благодаря. Ей, това е федералният прокурор Уильямс, който обявява и след малко с една показалка, дървена пръчка, показва таблиците с написаните пет главни обвинения, които, ако съда ги признае, му гарантират 45 години пандис по американския закон. Прошка там няма. Така, видяхте част от екипа, включително и директора на Нью-Йоркската полиция с форажката, с униформата и главния юридически съветник, юрист консулта на общината също подадоха оставка. Да, благодаря. Точно, ети са първите обрудени от скандала. В събота, онзи ден, Адамс застана пред съдята. Тя е жена на Манхатън казва се Катрин Паркер или Паркър. Според CNN той пледирал невинен. Съдийката Паркър взема първото решение. Помощник разследващия прокурор уведомява съдийката, че има сключено споразумение между адвоката Алекс Спиро, адвоката на кмета и прокуратурата, той да не бъде вкаран в следствения арест, ей той е Чичко Адамс, а да бъде пуснат на свобода. Но при условие, той е подписал този документ лично в присъствие на своя адвокат Алекс Спиро. Че? няма да разговаря с никого, както от служителите в общината, така и със своите приятели, колеги, други, роднини и в семейството никакви разговори и коментари за прокурорското обвинение. Това се прави с оглед да не влияе на свидетели, бъдещи. Сега, как ще проследат разговорите на Ерик Адамс, какво говори и с кого говори, това оставям на вас да гадаете. Аз нямам отговор. Може би само на основание на честната дума и на подписания документ. Не се съмнявайте, че сред този потенциален кръг от приближени от всякакво естество има доносници на ФБР. Достатъчно е само един. Да, момент. Ей, тази е дама пак, това е същата Абасова. Зад нея виждате турски имам, а май вляво наднича генералния консул. Драги зрители, сега режисьора ще ни пусне малко да видим не пет, а 10 звездния хотел на брега на Босфора, където нашия герой, да, благодаря, с свои приближени, а е записано и е завел и своя любовница за две нощувки там, като е трябвало да плати 7000 долара за две нощи. С самолет на турските авиолинии безплатен билет до Истанбул и обратно. Подкупът е даден и корупционната връзка се поддържа от ръководителя на бюрото или представителството на Turkish Airlines турските авиолинии в Нью-Йорк, който се казва, държа да съм точен, Дженк Йонал. Има конфискувани записи от разговори на въпросната дама, която е ореждала пътуванията на Ерик Адамс, Кандарма, когато от бюрото на авиолиниите Turkish Airlines в отговор на нейно запитване казват, колко ще струва билета, отиване и връщане и престоя в този хотел, когато чува сумата, тя вика, о, това не е по нашите сили и възможности. Ръководителя на бюрото на Turkish Airlines, въпросния Йонал, и казва, Госпожо, не се безпокойте. Всичко е уредено, но за да не бие научи, ще ви фактурираме 50 долара с билет. Нещо повече. Тази Абасова е снесла пред агентите на ФБР, защото тя пее вече, че по поръчение на нейния началник, кмета, всички негови задгранични пътувания задължително са минавали през Истанбул за сметка на турските авиолинии. Даже до Париж е трябвало да лети по служба и когато тя говори с неговия домакин, партньор, с когото ще имат разговори, те питат кога пристига, с какъв полет, откъде и остават шашнати, че от Нью-Йорк, за да се стигне до Париж, е по-кратко да минат през Истанбул. И в оправдание на въпроса от Париж, защо Ерик Адамс му пише Моя любим град е Истанбул и аз винаги предпочитам да пътувам и да остана в Истанбул. За Турския дом, престъпния подкуп, в, в който съм ви казал още на 20 ноември, беше ангажирани шефа на противопожарната служба. И след натиск от кмета, той подписва документи с невярно съдържание за тия актове 16, 15, 16 и така, за да може султана да пререже лентата в планирания час. Иначе всичко е отивало на кино и щеше да изгърми и генералния консул и не знам още кой. Драги зрители, това беше само зрънце от материята. За съжаление, времето измина. 10 минути прекъсване, след което продължаваме.